Как се променила България, откакто вие бяхте дете? Виж какво ще кажа, чедо. По-рано с 135 лева къщи се строяха, заеми се изплащаха, всичко нямаше убийства, нямаше такива кражби, нямаше лъжи, нямаше изневера, нямаше хора да се хвърлят от тераси, нямаше семейства да се убиват на цел. Права ли съм, че? А сега какъв е живот? Вярно, че тогава забраняваха да се вярва в Бога. Но в случая излезнаха те по-набожни, отколкото се каже. А сега са краде, как да ти кажа, че вафлата беше 5 стотинки, сега е 1,20. Представите ли си колко се увеличил живота?